един от добре познатите воблери от безкрайно големият каталог на Rapala. Именно моделът Deep-Tail Dancer в размери 11 и 13 см. Защо се спираме на него? Защото това са цветове поръчани и направени от Rapala специално за Goldfish. Какво е характерно за тази примамка? Тези няколко воблера, които виждате на екрана, са от размера 13 см. Технологични данни на примамката. Тя е с размер 13 см, както разбрахте, теглото е 42 грама. Но тук идва най-интересното. Този воблер е програмиран да слиза до 12 плюс метра, предвид голямата лопата, която е монтирана отпред на главата му. От личен опит смея да твърдя, че при използване на не много дебело плетено влакно и отпускане на воблера на по-голямо разстояние от плавателния съд от лодката, той задминава с 3, 4 до 5 метра тези заложени 12 метра от производителя, и то при комбинация с тъкъмче за тролинг, когато говорим за практикуването на този риболов във водите на Черно море. Какво е характерно за тези цветове, освен че не са стандартни за каталога на Rapala, а както говорим, те са специално направени за Goldfish, Goldfish Special Color, така се водят те. Отново включваме в експлоатация UV фенерчето, за да видите, че всеки един от тези воблери е програмиран, в него е заложено да реагира на UV лъчите, на UV светлината, предвид приложението му, предвид това, че на тази голяма дълбочина, това е изключително важно, ако искаме да привлечем вниманието на хищниците върху нашата примамка или пък върху чепарето, което е монтирано над нея. Да, това е основен атрибут, когато ловим лефери, паламуди, чернокопи на тролинг в Черно море, но този воблер така или иначе е създаден за използване в сладка вода, така че той чудесно се справя с улова на бели риби, на сомове, когато през летните месеци и повишението на температурата на водата те са разположени в по-големи дълбочини, и това е една от примамките, които освен, че успява да ги достига предвид това, че гази много надълбоко и предвид атрактивната си игра, все пак той е кръстен денсър, танцор, не случайно. Тялото не е пластмасово, тялото е от балса, един естествен материал, който помага самият воблер да се поклаща още по-съблазнително. Още няколко думи. Както ви казах, два от тези цветове, а именно Жокер и ПЛМУ, са създадени и в размер TDD-11 с 2 см по-малък воблер. Той е с малко по-различни характеристики, освен с 2 см по-къс. Той тежи 22 грама и слиза на дълбочина до 9 метра. Също чудесно оръжие, когато не ни е толкова необходима максималната дълбочина, която търсим, а и 9 до 11-12 метра при горе споменатите условности са ни напълно достатъчни. Една от емблематичните примамки на Rapala в техния каталог, а именно Deep-Tail Dancer в размери 11 и 13 см, в частност къстъм цветовете, създадени за Goldfish.